Здравейте! Днес мисля, че е 25 юли, петък 2025 година. Ще ви подскажа, тъй като има любопитни хора, обаждат ми се и искат да знаят как се развиват втората реколта доматите. Ще ви покажа сега и ще ви дам мнението за това как се развиват различните сортови. Това е майката. Това също е майка. Това какво е тук? Това беше Роза Макс. То са изстрило. Не, Роза Лукс беше тук това. А това е Роза Макс. Тия двата. И там някои от табелките са извадили, но в общи линии ние знаем кои са. В средата 5 реда са майката. Нали? И другите са от другите два сорта. Тук е това, за които са малки, ги махаме тук, там е такива доматчета. Предполагам, че коренчето, като се окорени, хвани доматче и продължава да помпи, а в това време горещините, като стане много топло, не е съхнало, не е достатъчно влажно тук отдолу на дупито и се цепи. Нямам си на идея, но го има тук, там не са големи количества, но го има. Няколко година повече, няколко година по-малко. Тази година при мен имаше малко повече, масово и при момчетата го имаше това нещо, докато миналата година беше много по-малко. Сега ще ви покажа тия втората реколта от тази страна. Позахванали са, още не съм ги зашумил добре, тъй като когато се позашумат, тогава започват да хващат малко повече доматчета. Но ето ги, почва да има по-малко. Това. Какво е това? Нищо му ще се прави. Има, но слаба работа. Това такава от горещините не му позволява. Тук това е тая преграда, която съм преградил между розовите домати тук от тази страна и от тук са червените домати. Ето е преградата, за да не може да се опрашават и да се запази вида. И тук сега, където е по-сянка, тук има вързало плодчета, обаче стоят и чакат, още не са тръгнали хубаво да се развиват. И тук, където вече зад къщата сянката е по-малко и почва да има повече слънце и вързват много повече доматчета. Червеният сорт малко по-добре се справя с самоопрашаването. Трета година вече, както го гледам в къщи, е доста по-добре се справя с горещините, отколкото розовия. В смисъл, розовия също вързва, но той сякаш е една идея, малко по-мощно се развива. И плюс това, че е вкусен, предполагам, че е едно добро решение за една идея по-късно изнесени домати. Нали? Отделени са с тая мрежа, за да не се опрашават едните с другите, за да може да се запази чистотата на вида. Надявам се, че това няма да е проблем. Тук разстоянието е малко. Тук разстоянието е под една педя между към 13 см и едва ли ще пречи едва ли ще се смесат сортовите като видови. Те са доста идентични, с сходни качества, просто едните червеното е с малко по-леко кисел привкус, докато розово е с по-благ вкус. А тук какво се случва тук? Тук тия са изнесени 15 на дни по-рано и има тук там е някой друг завърс, но може да се желая още много повече. Това е от розов домат майка е това, който е.
Сега ще ви покажа как се развиват тия другите сортове. Това е майката, аз ви го показах там в оная оранжерия. 3-4 доматчета, 3 доматчета, 2, 3. Тук нагоре опитват да вързват. Ето ги. Там това е роза Макс. Ето е майката. Хващат, но много по-трудно ловят в горещините и затова аз гледам да ги зашума, да може да се разперат шумите, за да може сега долу, като съм бос, аз хода бос и усещам хладина на краката. Докато нагоре на тялото ми е топло, въпреки че 9 ли е, 9:30 сутринта. Тук тази стълба е останала онен ден, първия ден горещините, дозасенчих допълнително и направих по-плътно засенчването, като от тази страна е малко по-светло. Виждате ли каква е разликата? От тук, от тази страна изгрява слънцето. И сега в момента 9:30-10, тук има повече светлина. Нали, от тази страна има повече светлина. Обаче откъдето слънцето става към 12:01-2 часа съм засенчил много по-плътно. За да не може, нали, то като пада под наклон, когато е много силно след 2 часа, 2:30-3, да не може да пригаря, да прижижа на доматите. Доколко това е правилно, аз също си задавам въпроси, на които не мога да ви дам точен отговор. В един момент само разбирам, че корените, растенията, които съм успял да укорина, вързат много с по-голяма лекота вързат доматчета, отколкото уния, които, нали, не са добре укоренени. Его сега първият корен, който е изложен постоянно на горещините, нищо. Това втория е вързал, третия и той е вързал, четвъртия и долу има, и горе има. Той е по-късен, но пак има доматче. Това доматче, да. Това са роза Макс. Е това. Този ред също е роза Макс. И корените са вече добре разперени. Отдолу шумата нарочно не я чистим, няма и да я чистим, за да може да пази сянка, да не може горещините да насмогват. Нали? И да правят биля. Те ги късаме. Вижте какво става от горещините. Кой му викаше там? Заешко лице или какво? Не знам какво е. Много неприятно, но го има при тия старите селски сортове. Се появява. Гледам, че при червения домат по-го няма това нещо. Нали? Но какво става? Не знам. Това тук е майката. Вързат, ама слава работа. Има някои корени, които са доста добре. На 5 корена поне 3 тук ги бива. Нали, имат вързали по 3-4-5 доматчета, двата са много слаби, но аз предполагам, че с времето, като се зашумат, сега тук всеки един момент, още повече и горещините ще се махнат. Понеделник го дават 2-3 дни, 4 да се захлади, да падне на 30 градуса, понеже те тук го дават 40 градуса, а при нас вчера беше 45 градуса на сянка, а оня ден в сряда беше 46 градуса на сянка. И тия градуси изобщо не са приемливи, нали, за земеделците, ама нямаме какво да правим. И ние обрахме големите домати и сега докато си почиваме, вече излизаме в почивка и отглеждаме тия по-малките. Те са по-малко с 300-400 квадрата, но беше големия зор, докато биряхме уния в голямото бърне, съдихме тия и ги отглеждахме, правихме, строяхме, въобще имаше, бая зор беше, но посправихме се. Човек ни се предава, нали, да се бори с живота и да опита да дава максимум от себе си, нещата
почти винаги ще се случат. Разбира се, винаги има изключения, но човек дава ли от себе си, нещата ще се случат. Сега ще продължа вече пак в този тон, за това, че човек да дава от себе си, така че оня, който му е било интересно за доматите, едва ли тук нататък ще му е интересно, ще започвам да ви говоря глупости за някои, за други са интересни неща, за трети са мъдрости, за четвърти са висша промисъл. Но все пак нека да видим кой как ще прецени, доколко е успял, нали, да слуша, нали, онова, което бих искал да ви предам, нали, с идеята за нашето общо благо на българите. За уния, които си задават въпроса защо от едната страна не опитах нали, да бъда изцяло пълен в обяснението си, защо от едната страна, от източната страна е по-светло, а от тази страна е по-затъмнено, защото смятам, че ако засенча много, както е тая от западната страна, няма да има достатъчно фотосинтеза на растенията и няма да могат да вързват доматчета. И затова тук, докато е по-слабо слънцето до към 10:30-11 часа, в 11 часа вече почва да не мога да седиш тук при нас в Пловдивския край. Нали, оставам и то си личи колко са по-светли доматите тук от тая страна, отколкото тия, които са от тая страна. Но все пак не виждам голяма разлика в опрашаването. В смисъл, може би и да съм оцелил по някакъв начин засенчването, но трябва да ви кажа, че четвърти път онен ден се качих да засенчвам по-малко, беше по-орехаво. Насищах и се надявам, че няма да е необходимо повече скатера, защото обикновено това става в 2-2:30 по обяд, когато всичко почива и навън ни се диша, аз се качвам на улиците да засенчвам, тъй като тогава по-добре прилепва латекса или върта, която пръскам, и навръщане, докато отида до ония край на олука, нали, навръщане вече е поизсъхнало, ако някъде съм пропуснал, нали, за да мога да го донапръскам, и в общи линии с годините съм разбрал, че когато е топло се засенчва, тогава малко по-добре прилепя разтвора. Продължавайки темата, че всъщност докато бяхме усилно доматите и буквално се чудихме на кой свят се намираме, и изнесахме и тия домати, колтучихме, вързахме, копахме, поливахме и имаше много сериозни трудности, някъде от порядъка на 15 на 20 дни, буквално може би покривахме по 13-14 часа, голяма част от времето беше много горещо. Нали, ви казвам, че човек като се опитва, нали, да дава от себе си, нали, повечето пъти, понякога и повечето пъти, често нещата се случват. Ще продължа в тази тема, нали, че човек да иска да дава от себе си. Пак ще ви кажа за уния, които за първи път падат на канала, че той не е монетизиран. И онова, което споделям с вас, са мои мисли. Нали, дар, ако някой може да заимства нещо, да му бъде полезно. Това ми е идеята. Искам онова, което ми се струва, че е значимо, нали, да предам след себе си. Няма файда да го нося в пръст при пръста и така нататък. И продължавам нататък с това, кое е, може би, най-скъпото нещо. Не може би, кое е най-скъпото нещо за всеки един от нас. Ами, брати и сестри българи, аз напреди ви говорих за това нещо в клипа, в един от клиповете, че това е времето. То си отминава всеки ден, без шум, без предупреждение, и не ти дава втори шанс, не ти дава отстрочка. Тече си неумолимо, не се съобразява с никой. То времето просто си отива. И когато не живееш себе си и си мислиш, че всичко е нормално и се съгласяваш с всичко, което те разрушава отвътре, защото в това време ти се иска да крещиш, нали? Но стоиш тихо, мълчиш. И истинската загуба, брати и сестри българи, не е просто когато си почиваш някъде за ден, 2 или 3. Когато живота преминава под чужди влияния, диктовки и така нататък, и си казваш, добре, ще потърпя още малко, но, брати и сестри българи, страшното е, че човек свиква с това.
свикваш да губиш, а времето си е отишло безвъзвратно, отминало, свършило, а ти така и не си започнал да живееш. Трябва, брата и сестри българи, да живеем своя си живот и да бъдем себе си в мир с другите. Тук искам да цитирам една мисъл на Марк Аврелий, която е доста интересна и много правдива. Нали? Той казва: днес ти можеш да бъдеш себе си, но вместо това го оставяш за утре. Марк Аврелий. Щеше да е много хубаво, ако колкото се може повече от нас, брата и сестри българи, от хората по земята, да опитат да бъдат себе си и да не позволяваме на гадови, трансверзити и изорди да ръководят живота ни по възможно най-неправилния и отвратителен начин. Затова и когато говоря за политика, понеже там са най-големите кражби в световен мащаб. Те казваха, че промишленият шпионаж било най-скъпото нещо. Преди това говориха, че проституцията било, че хероините било. Пълна заблуда, брата и сестри българи. Най-скъпото нещо е политиката. Няма по-скъпо нещо от политиката. Там най-големите кражби стават там. И поради тази причина и най-големите гадови, мързеливци и трансверзити, нали, се навират в тия места. И в този тон аз няма се умора, пак ще повторя, че линията по която е определил Петър Клисаров на пряка демокрация за определенето на една държава по какъв път да се развива, нали, чрез пряка демокрация, чрез елиминиране на гадовите, когато ни си гледа работа да не може, нали, да бъде махнат от поста си, който и дето са успял да се навре, нали, и повече никога да не може да участва в управлението, в държавната власт на масата хора. И обикновено хората, които са се навряли в държавната власт, голяма част от тях, да ни кажа над 95%, са абсолютни безбожници. И ще си позволя да премина от тема в тема, като си задавам сам на себе си въпрос: кой е създал Бог? Задава ли си въпрос? Кой е създал Бог? Кой е Бог? В писанията и в тия на някои мъдреци, на някои философи и на хора, които са, нали, имат така социално мислени и отговорно, нали, търсят отговори на въпросите си, да се питат това нещо, кой е създал Бог, е все едно да се пита какъв цвят има безцветното. Или, примерно, какъв е вкусът на безвкусното. И отговорите в този вид, в който ви ги давам, винаги може човек да страда от вътрешна, нали, логическа противоречивост. А кога има, приятели, противоречие? То винаги идва от недостатъчно информираност, недостатъчно знание, недостатъчно познание. И най-вече от неосъзнато знание. Аз ще повторя за сетен път, че според мен е това нещо да научиш, нещо да го знаеш е едно. Но тия двете неща да ги осъзнаеш нямат нищо общо. Нали, осъзнатото знание, нали, че е пътя към истината. И логично, нали, продължайки нататък на темата с Бог, в християнството, нали, за Бог се казва, че Той е несътвореното битие. Че Той, Бог е самосъществуващ и привечен. Той е онзи, който сам е източник на всяко съществуване. Той е този, който няма начало, няма и край. Той е алфа и омегата на всичко съществуващо. И аз се съгласявам напълно с всичко това, но опитвайки се да разсъждавам на базата на странични знания, които съм получил по-малко, не съм вещ в пълнота, но все пак опитвам да загатвам на някои от вас, които също търсят истината, нали, евентуално леки странични пътища, които, нали, да опитат да си обяснят, самообяснят, нали,
всичко това, което сме ние и кой е Бог и защо го има и така нататък. Тъй като пълнотата на понятието Бог е недостатъчно, нали, за ограниченото ни човешко разбиране, но понеже изхождайки, нали, от данни за това, за сътворението, нали, за Бог и Ева в Едемската градина, нали, там с змията и с забраната да ядат забранения плод, аз лично за себе си имам обяснение и предполагам, че това става въпрос, нали, единствено за това, че примерно ние от примати сме станали Homo sapiens, по-интелигентни същества. И аз съм ви казал на един-два пъти в клиповете, че има неоспорими доказателства от, може би вече от 3 години или от 4, че ДНК-то на нас, на хората, в зоната за интелигентността е преработено изкуствено, приправено е. И се предполага, че това е приправено точно заради това, за да може ние да почнем да ставаме да бъдем по-интелигентни от останалите животински видови, нали, и че ще станем доминиращ вид. Нали, с тази си наша интелигентност, мисловна дейност, разговорна реч и така нататък. Нали, ще се открояваме от другите примати и така нататък. И понеже си задаваме, нали, въпрос как е сътворен света и човека, аз това ме вълнува сериозно от време на време, ме занимава мислите ми и всички ние сме чували за атлантите, за лемурийската цивилизация, за асирийската култура и така нататък, за древен Вавилон, които са вече в по-близко време до наши дни, по-късно време. Но докато, нали, първоначално до преди 10 на години смятахме, че, нали, човека се е зародил преди 12-13 хиляди години, в един момент, когато в Алпите при разтопяване на ледник в планината се откри скелет на Homo sapiens, нали, интелигентен Homo sapiens, на ловец, който е убит с стрела горе на високо на 4, на 5000, на 3000 метра в Алпите, на голяма височина. Нали? И се оказа, че скелета е от порядъка на 38-40 хиляди години. Все по-често се намират доказателства за, нали, от находки от кости на Homo sapiens на някаква такавата и по-дълбока възраст. И задавайки си въпроса за сътворението, нали, дето има една много така едно извечно питане, кое е първото, яйцето или кокошката, аз си мисля, че примерно ако приемем оная първоначална теория за амебата в Световния океан, която от едноклетъчно започнала да се дели и да оформя в зависимост от условията, в които попада, и в средата, нали, в различни видови да се определя с стотиците хиляди, милиарди години, доколкото знаем, планетата Земя е формирана на около 4 милиарда и половина години. Попадайки в различни ситуации, са образували най-различни видови. Но какво е онова, което е питнало нашата ДНК в зоната на интелигентността, за да може ние да бъдем доминиращи видови и, нали, да извършваме еволюция на тая Земя. И има една поредица извънземни от древността по History Channel, която все повече и повече дават разкрития за това, че ние сме потомци на извънземни. Там хората говорят за това, че някога ние сме живеели заедно успоредно с боговете, наречени от нас Homo sapiensите, сме ги наричали Анунаки, нали, които се оказва, че е твърде вероятно и е 99,9 почти сигурно, че това са извънземни същества, дошли от други планети, нали, да дарат знания и познания на нас, Homo sapiens, които са ни облагодетелствали, като, нали, поправят ДНК-то ни в зоната за интелигентност. И
в един момент защо са го направили, си задавам въпроса. Според мен, като изхождаме от великите хора, които преди нас са живяли, предсказатели, които казват, че те всъщност има и лоши от тях, има и добри, и някога в далечно време, преди 3000 години, 3000 години или 4000 години преди Христа е имало битка. В индийските записи там е писано, нали, как виманите са бълвали огън една срещу друга и добрите извънземни са победили. И защо са ни предпазили, си задавам въпроса. След като, нали, те милеят за добруването и за това ние хората да се развиваме в добродетелност, нали, в мир да съществуваме помежду си. А в това време са ни създали по начин, по който, нали, вътрешното ни аз винаги да ни казва, айде бе, нали, да имаме лоши помисли. И търсейки отговора за себе си мисля, че за тях е много ценно ние да се изграждаме духовно, да помъдряваме, да ставаме все по-светли и чисти хора, да търсим, нали, търсейки истината за това, кои сме, откъде идваме, какви сме и на къде трябва да отидем. И защо ли го правят? Ами, според мен, там, където те пребивават, на тях може би им е нужно нещо ново, свежо, от малко по-различен тип, което да внесе. Това е може би като в биоразнообразието и като при хората и при животните, че не е желателно роднински, нали, връзки да се кръвосмешават, за да се получи следващото поколение. Нека сам всеки от вас, нали, да реши как да помисли в тази посока. Аз просто задавам темата, задавам си въпроси на глас пред всички вас. Да сте живи и здрави. Нямам какво друго да ви кажа в този тон, освен това, че за сетен път ще ви кажа, внимавайте, възраждани са следващите предатели. Много внимавайте. Възраждани са предателите. Следващите предатели, дето се правят на мазници. Защото Итана, дето се правих, че бутат Пеевски и Борисов и компания и БСП-та и МСП-та, в един момент се съдружиха те продажници също. Трябва да сме много будни и осторожни, понеже мизерията, в която ни натикват мафиотите, те друго освен да крадат, за нищо друго не стават. Нали, става все по-зле и за бедни, и за богати, тъй като се отряват подземните води, отрява се въздуха, оттам започва да се отрявя по-малко и земята от всичката тази никадърност. Повишават се ценици, вие всички знаете на всеки един продукт, неимоверно се повишават. Тук с това, дето се опитват да ни набутват изкуствено в Европейския съюз, за да ни окрадат и останалото малко пари, които имаме там, 24 милиарда или колко били. Нали, това е отвратително, аз съм много против. Нека да дойде време, когато разумни хора ни управляват и ние сме готови евентуално да се съюзим с някои от напредничевите държави в Европейския съюз, за да търгуваме в мир, нали, с тях, за да имаме взаимоизгодни отношения. Уния хора, те да решават дали те влизаме в някакъв такъв съюз. А иначе пътя не е предречен и то звучи доста правдиво и доста приятно специално за мен, че ние ще бъдем с Русия, заедно с Беларус, Русия и България, нали, ще сме основа, нали, на въвеждане на духовно израстване на народите не само по Европа, в рускоговорящите държави, но и по света. И защо да не сме с Русия, за уния, които са противници? Какво ще ядат Европа? Изкопаеми ли имат? Газ ли имат? Нефт ли имат? Какво? Те, освен да крадат, европейците нищо друго не знаят, англосаксонците. Докато Велика Русия, необятната държава, има и необятни ресурси. Го сега се гледа в последните 7, 8, 10 години, толкова много са напреднали технологично, във военно и в икономическо отношение, съюзяват, се правят БРИКС. Какво по-хубаво ние, нормалните, обикновените хора и не само, и бизнесмените, можем да желаем от това да имаме нали, контакт с хора, от които можем да си купим на едни добри цени нефт, газ, изкопаеми.
Те имат огромен пазар. Москва официално е към 13-14 милиона, неофициално е към 23-4 милиона. Ние да произвеждаме селско-стопанска продукция и голямата част от тях само за Москва да караме, не мога да ги нахраним. Така че всичко хубаво, приятели, брати и сестри българи. Замисляйте се сериозно по въпросите. Аз не ви втълпявам мнение, само ви казвам факти. Всичко хубаво ви желая, да сте живи и здрави и много успешни.